Лято е. Сезонът, който ни зарежда със слънчеви емоции и цветно настроение. Посрещаме го в навечерието на Еньов ден, 24 юни. Най-магичният и витален ден през годината, изпълнен с надежда и вяра в добрите сили на природата. Ден за прозрение и равносметка. На 24 юни Православната църква чества рождението на свети Йоан Кръстител, който покръстил Божия син във водите на река Йордан. Нощта срещу Еньов ден е най-тайнствената и мистична нощ през цялата година. Вярва се, че тогава небето се отваря едновременно за добри и зли сили, морето застива в очакване на светлината, а цялата природа очаква изгрева на слънцето. Появата на огненото светило на небесния свод показва победата на доброто над злото. Според народното поверие, Феньовското утро потича жива вода от кладенци и реки и всеки трябва да се наплиска за здраве. Вярва се, че в деня на Йоан Кръстител билките са най-чудодейни, че всяка магия хваща и всяко баяние се сбъдва. А който се окъпе Феньовската руса, си изгражда преграда срещу болестите през цялата година. Здравейте от градината на Господ, а именно това са летните поляни, които са пълни с ценни за нас хората растения, които наричаме билки. Именно народите във всички страни са открили ценните растения за своята медицина, с тях са се лекували, направили са лечебни отвари. Именно след Еньов ден вече можем свободно да се разхождаме по тези поляни и да намираме интересните растения. В момента можем да си наберем някои от видовете, които цъфтят, по-късно лято от други, но именно по Еньов ден се събира голяма част от билките, вият се венци, правят се китки за здравец, които остават цяла година в дома и които от старите баби знаем, че носят здраве на човека, за който е свит дадения венец. В момента виждаме при нас цъфтящо едно красиво растение, наречено с българското име орехче, именно заради плочетата, които то образува, но ценни за него са именно цветчетата, които се берат, изсушават се и се приготвя много ароматен чай от него. Виждаме и жълтия равнец, белият равнец, от които също се приготвят ценни отвари за пречистване на кръвта. Също така в тези треви можем да открием и хвоща, който е много полезен именно за нашата костна система, за пречистване на кръвта ни, именно съдържащ много силици в своите стъбла и е много ценна билка. Започва да цъфти и еньовчето. Винаги трябва да го имаме в тази китка и в този венец от билки, защото то дава много ароматен привкус на чайовете, които се приготвят, а също така и е много лечебно. Излизайки сред природата, можем да съберем тези билки, така че до късно лято и ранна есен винаги можем да намерим определеното растение за нас, а също така да се вгледаме и в нашия двор, също можем да намерим билка. Еньов ден – най-магичният ден в българския календар. Насладете се на слънцето, дъхавите билки и живата вода.